Здравейте, аз съм Габи. Добре дошли в кулинарния ми блог Children Can Bake. Днес ще ви представя една много вкусна рецепта за мъфини на моята любимка Изабел. Това е нейната книга "Спомени с вкус" и в нея е рецептата. Тя е за виолетови бананови мъфини. На пръв поглед може би се стори много странно, да не ви хареса. Просто й дайте шанс. Ще видите, че е супер вкусна и не само, че е много интересна и вкусна, но е много лесна. Затова да започваме. Трябва 200 грама брашно, 150 грама захар, 90 мл прясно мляко, щипка сол, 2 чайни лъжици бак пулвер, 80 мл олио, 1 яйце и предварително намачкан банан и една лъжичка от някакъв крем, какъвто искате. Аз ще използвам кафяв течен шоколад. Първо в една купа слагаме брашното, бак пулвера, солта и захарта. Бъркаме, докато се смесят добре съставки. В друга купа слагаме яйцето, намачканите банани, олиото, млякото и бурбонската ванилова захар. И разбиваме с миксер. След това добавяме малко по малко от смесените вече сухи съставки. Мъфините виолетови по най-лесния начин. Просто слагате съвсем малко от лилава боя за храна. Може какъвто цвят искате, аз предпочитам лилав. Не се отсвечава. И се получава този уникален цвят. Така, последната стъпка, за да може сместа ни да я стане готова, е да добавим колкото си преценим от пълнежа, който сме избрали. Какъвто искате, може няколко. Чакай. Сместа за мъфините е готова. И когато сместа ни е готова, следващата стъпка е да намажем тавичката с формичките. Така ли се казва? Какво да кажа? След като сместа ни е готова, мажем с олио формата за мъфини да не лепне. И ето така малко навсякъде. След това същото правите и с формичките, да не залепне мъфина на тях. Добре, намазахме тавичката с формите. Сега слагаме хартиените чашки и мажем после тях с олио. Просто да изберете силиконови формички, които по принцип това е по-добрия вариант, защото са доста по-удобни и лесни за ползване, но аз разполагам с такива и трябва да сме благодарни за това, което имам. Започваме сега да пълним формичките, само дъното им,
Запомнете това. Не пълните формичките до края, догоре. Браво, развали сюжета! След като сте напълнили формичките, нарязвате бананче или някакъв плод. Аз предпочитам банан. Получават се доста добре за сега. И така се получават 12 броя вкусни, сладки, бананови, виолетови мафини. Гарантираме, че са много вкусни, опитайте ги, няма да съжалявате. А вие ме последвайте за още вкусни и лесни рецепти. Да ви е сладко!